Здравейте, Майнкрафт, аз съм Фрейспъл и това е нов епизод. Мисля да започвам да снимам отново. Дано да ви харесат клипчетата. Искам да честите именния ден на всички николаевци на Патерица. Бъдете ви живи и здрави. И днес е 8 декември. Празник на всички студенти. Бъдете ви живи и здрави. И така. Ето до тук съм стигнал. Знам, че като почнат да се развиват и от началото не е интересно, затова стигнах до тук и затова почнах да снимам. Вероятно днес ще има още един клип, но не знам дали ще е на този мап или ще е на Skyblock, но най-вероятно да е тук, на този. Сега какво направя? Мисля, че ще черно. И така. Ще се опитам да направя специален клип за Коледа и за Нова година. Когато мога ще снимам повече. Дори да не мога да снимам, аз ще заснима няколко клипа, които ще ги имам на компютъра и ще ги кача. Играя на версия 1.7.2. Опа! Опа! Беше ми помогна да си изкопава. Днес може да снимем с един приятел. Ако някой знае как се прави сервер, да ми каже, защото преди знаех, но както сега стана вече 1.7.2, не мога да правя сервери. Не знам защо, с хамачи. Някой, ако има сервер, може да пише в коментарите да играем заедно. И да снимаме съответно. Не знам друго да какво е било. Запитам да направя хубав клип за Нова година. В смисъл, аз ще съм го снимал само през нощта, в смисъл, когато е Нова година ще го кача. 31 вторник. Значи във вторник срещу сряда пред нощта ще го кача клипа. Аз ще съм го заснем 2-3 дена преди. Ако имам възможност. Добре. Добре ли си прекарахте никуде? Напишете в коментар. Ако искате. Казвате дали ви харесват клиповете, казвате също така какво да правя. Може да се каже, че съм по грандиозните строежи.
Но този приятел не знам дали ще иска да снимаме, защото нямаме къде. Той не иска така в смисъл един играе, всеки играе на по-отделно. И затова не знам дали ще иска. Сега тук ще подавя едно и ползвам. Тук ще го посетим с стик. Съжалявам. Так. Чай не сейчас полностью не видно. Это прямо барьер. Аз ще аз ще снимам докато ще играя докато съм и офлайн. Не винаги ще играя като ще играя онлайн. Защото не всеки път ще мога да снимам. Друго. Къде да ти почти си компютър, да? Добре. Един. Ами добре, като ми се поправиш потомството. Сега, какво прави? Не знам това какво, като се появи още малко ще се върне. Ето му отново. Ето това направи до сега. Мисля, че и другите ще... И ето тук така завършим го. Обаче ще трябва... Имам работа и ще трябва да спирам клипа. Айде, до скоро. Довиждане.